Отиваме към коларите отново. Връщаме се. Росен Желязков от ГЕРБ вече е на място. Господин Желязков, здравейте, чувате ли ме? Да, чувам ви, здравейте. Добре, чудесна ни е връзката. Моля ви за бърз коментар на второ четене сега с тези промени по отношение на продажбата на лекарства чрез вендинг автомати. Как ще гласувате вие от ГЕРБ? Ще подкрепите ли тези промени, предложени от Възраждане? Така, първо ще се запознаем с позициите на всяка една от заинтересованите страни. Аргументите за това. Ние бихме подкрепили всяка инициатива, в това число и законодателна, която дава възможност за по-голям достъп до лекарства, особено в населени места, където това е затруднено по обективни или географски причини. Така че ние бихме подкрепили този механизъм за продажба на лекарства, разбира се, при спазване на всички изисквани фармакологични стандарти, защото не може да има някаква разлика в режима на продаване на лекарства в аптеките или от вендинг машините. Говорим за рецепти и друг такъв режим, както и за асортимента. Добре, господин Желязков, имате ли комуникация връзка с фармацевтичния бранш? Имахме възможността да говорим с представител на този бранш. А самия бранш пък сега дава изявление пред журналисти и общо взето ще оповести дали ще излезе на протест или не. Но мнението беше, че няма кой знае каква връзка, взаимодействие, комуникация с законотворците. По принцип, когато се прави устойчиво законодателство, в периода между първо и второ гласуване се чуват, виждат и трябва да се вземат преди всички становища на заинтересованите страни. Така че ние сме готови да чуем всички аргументи за и против, респективно да внесем промени, ако този законопроект в оставащото време от дейността на парламента стигне до пленарна зала. Тоест, ще имате вероятно разговори и с фармацевтичния бранш по темата. Защото от това, което аз чух в момента в нашия ефир, да ви кажа честно, има аргументи и контраргументи от двете страни. И за и против този законопроект. Едните са на бранша, другите са на политическите формации. Ще чуем всички. Това не може да бъде политическо решение. Това е решение от обществен интерес. Затова трябва да се търси ползата, която обществото и хората имат от тази дейност. Добре. Юристите на ГЕРБ ще направят преглед на законите по плана за възстановяване и устойчивост. Новината дойде от Бойко Борисов. Докъде стигнаха юристите ви? Направиха ли този преглед и защо отхвърлихте това джентълменско писмо? Стана модерно всичко не да сме, титулуваме като джентълменско. Не сме отхвърлили нищо. Ние заявихме, че няма да правим прибързано законодателство. Имаме много тежък опит от промените в Конституцията. Още повече, че това предложение, което дойде, е някакъв опит за политическа манипулация. За съжаление, манипулация насочена и към Брюксел. Първо, не става въпрос изобщо за три закона. Става въпрос за един законопроект за несъстоятелност на физическите лица, който е внесен от ППДБ, но паралелно с това има и друг такъв законопроект, внесен от Възраждане. Тоест имаме два законопроекта, които трябва да бъдат разгледани. И имаме и законопроект за изменение на закона за защита на лицата, подаващи сигнали, но това е изменение на закон, който прие сглобката. Така че сглобката е приела един закон и сега колегите от ППДБ, които са взели, така се каже, назаем един законопроект на Министерство на правосъдието, но са го взели и са го внесли от свое име, за да не мине междуведомственото съгласуване от органите на изпълнителната власт, се опитват по този начин да въздействат върху ГЕРБ за това, че видите ли, ГЕРБ не е готов да се усвояват пари. Второ, не става въпрос за голям ресурс, става въпрос за частичното второ плащане. Никой не задава въпроса какво стана с авансовото плащане, което никога не се случи, какво става с парите по плана в сектор енергетика. Вчера имаше дискусия и вие видяхте, че чакайте, тук става въпрос за огромни скачате, пари. Говорите много, за много неща едновременно. Дайте да подредим картината. Сега, когато питам имаме малко време, нещо. Говориме да. За много неща, за да е много ясно. Не става ясно, затова ви прекъсвам. Позволявам си да ви прекъсна. Моля ви добре, да се изслушваме. Ще почна от начало. Не, изслушайте ме, задавам ви конкретни въпроси. Господин Желязков, моля ви наистина да се изслушваме. Бившият вицепремиер по управление на европейски средства в служебния кабинет Донев Пеканов коментира темата преди броени дни. Той каза така, ще загубим поне 500 милиона лева от ПВО от плана. Трябва да се случат тези три закона. Антикорупционната комисия за избора на състав, закон за личния фалит и закон за защита на потребителите.
Такъв е планът, прият от кабинета Петков. Движим се по тия стъпки, няма плащания от 22-а година, трябва да се приемат тези три закона. Това лъжа ли е или не е лъжа? Опитвам се да наредя наистина информацията, така, която тече. Искате ли да минеме пак отново? Слушам Първо, ви. По отношение на антикорупционната комисия. Става въпрос не за закон, става въпрос за правила за номинационната комисия. Законът, който сме приели от сглобката, казва, че по повод на избор на членове на комисия за противодействие на комисията, на корупцията се така. Приемат правила. По повод на избора. Ние не сме в процедура на избор. Първо, защото този избор трае минимум 3 месеца. Нямаме попълнен и възможен състав на номинационната комисия, защото един от представители в нея се избира от омбудсмана, ние нямаме омбудсман. И третата причина е, че тези правила се обвързват с легислатурата, която ги е приела. След един месец няма да съществува 50-то Народно събрание, няма как 51-то да бъде ангажирано от приети от 50-то правила. Това е по тази тема. Това е първото, така. Дайте по второто. Това е заблуда на Европейската комисия, че с приемането на правила ние извършваме, изпълняваме ангажимент. Разбрах тезата ви. Закона така. За личния фалит. Дайте по него. Закона за личния фалит. Има два законопроекта. На ППДБ и на Възраждане. Не са взети предвид нито едно от възраженията, които са поставени от по време на обществените обсъждания. Тук става въпрос за теми, които в другите държави са уредени. Каква е съдбата на лицата, които са минали през процедурата по несъстоятелност? Какво става с темата за несеквестируемото имущество? Каква е конкуренцията между абсолютната погасителна давност, която приехме в закона за задълженията и договорите и която решава този въпрос? Каква е съдбата на размера на обезпеченията и дали тя е достатъчна да се удовлетворят банките или силно са надценени? И темата отива вече отвъд приложното поле на този законопроект. Освен това, кой законопроект ще гледа първо Народното събрание? Този на ППДБ или на Възраждане за оставащата една седмица? А не може ли това и двата е прибързано да се гледат? Закон... Извинявайте, наистина като лаик ви задавам този въпрос. Когато се приемат на първо гласуване два законопроекта, след това се дава срок, който е минимум 15 дни да се изготви общ проект, но нямаме отговор на нито един от тези въпроси, за които стана въпрос. Лошото, знаете ли кое е? Че се сещате всички депутати за това в момента, защото ние пари от този план май не сме видели почти никакви. Вижте, когато са усвоени 6% от плана за 4 години и остават 94% за 2 години, защото краят е август месец 26-та година, ние не можем да си позволим нито лукса да се бавим, но и да подминаваме важните въпроси. Това е сектор енергетика, това са темите за Мини Марица Изток, съдбата на въглишните райони, съдбата на прехода. Добре. Там са заровени истинските проблеми. Скоро няма това, да ги вземем тия средства и тези 94%. Едва ли ще ги освоим. Закона за защита на потребителите, които подават сигнали, моля да сигнали за корупция, да довършим и по третия законопроект, защото точно тези се посочват. По третия законопроект е изключително важно да се вземат предвид всички предложения и становища, които са направени. Първо, този закон, който, пак казвам, той е приет от сглобката. Тук се прави едно предложение за едно изменение. Това е темата. Иначе законът е прият и той действа. Чакайте, но... тази сглобка... Кого визирате в тази сглобка? Защото вие бяхте сглобка с ППДБ, нали така? Точно така. Ние приехме закона за защита на лицата. Значи, вие сте част от сглобката, която е действала по тези закони. Използвам този термин, за да е ясно, че в кой исторически период е прият този закон. Това е добре. И с гласовете на кого. Така че този закон е прият и тук става въпрос за едно малко изменение и допълнение. Но ние всъщност имаме нужда от това този закон да функционира, а не да се превърне в закон, решаваш лични спорове, частноправни спорове, така както правилно коментира Комисията за защита на личните данни. Това не трябва да е закон паралелен с другите механизми за търсене на административна, наказателна и наказателна отговорност. Тоест, ние имаме много работа, за да може правилно да бъде транспонирана директивата и това не е предмет на джентълменско споразумение, това е предмет на коалиционно споразумение по какъв начин ще работим за напред. Когато няма мнозинство за съставяне на правителство, когато няма мнозинство за приемане на закони, поставането на
предизборни условия от страна на потенциални партньори е недопустимо и е част от предизборната кампания и ние в момента го разглеждаме само единствено в този смисъл. Сега да разбирам, че изобщо темата с тези три законопроекта и план за възстановяване и устойчивост отива към 51-я български парламент след изборите. Ако изобщо има мнозинство и тези ваши потенциални партньори, както визирате ППДБ, са ваши наистина коалиционни такива партньори? За да има усвояване на средства, пак ще цитирам, в момента са само 4-6%, от които една трета са реално усвоените средства, трябва да има управление, трябва да има редовно правителство, трябва да има парламентарно мнозинство, за да може не само да се приемат закони, но за да може и държавата да функционира и всичките нейни институции, които трябва да реализират този потенциал. Тук не става въпрос само за плана за възстановяване, тук става въпрос и за ресурсите от многогодишната финансова рамка. Тук става въпрос не просто за няколко стотин милиона, тук става въпрос за над 60 милиарда за програмния период до 27 година. Така че този ресурс може да бъде реализиран от редовно правителство и нашата задача е по какъв начин да намерим допирни точки и политики, за да може да се обединим около нещо. Може да е малко, но да е смислено. Господин Желязков, дано да намерите... Да, дано да намерите тази пресечна точка, за да излезем от тази видимо тежка ситуация в момента, в която се намираме по отношение на този план. Кажете ми на финала, колегите ви от Има такъв народ говорят пък за промени на самия план, предложения, които да отправят към Европейската комисия, което също ще отнеме някакво време. Първо трябва да го гласувате и вие в парламента, доколкото разбрах. И вчера разисквания също е имало, да. Това е темата, че трябва много съществени промени да направим в структурата на енергетиката, изваждането на енергийния системен оператор, на Булгартрансгаз от системата на БЕХ, създаването на ново холдингово предприятие, насочване на ресурса, за да могат първо да се изпълнят целите за нисковъглеродната економика, второ тия средства да не бъдат загубени. Тук става въпрос вече наистина за реални средства, които са насочени към реални проблеми на хората от Старозагорския басейн. Тоест, тук имаме конкретни хора. Всичко останало, което не решава конкретни проблеми на конкретни групи хора и на обществото като цяло, са само част от предизборната риторика. Благодаря ви много, господин Желязков, за това гостуване, макар и от разстояние. Очаквам ви в студиото. Между другото, много